На вратата пише директно: посреща ни самият доктор Тео Ангелов. Ало, добър ден. Сега спирам телевизор. Извинете, погледнете твоя млад човек. С колко ризи е облечен. Погледни го, бе! Я оставете човека на мира. Може просто да си е дал гардероба на поправка. Погледнете твоя млад човек. С колко ризи е облечен. Погледни го, бе! Ами, господине, вие май сте започнал много отрано сутринта. Малко по-късно вулгарният вариант на Евгений Минчев се обади отново. Питай го тоя младия от грубарщината ли си купи тия ризи, да ги облекал, бе? Не е ли го срам да излезе с 13 яки, бе? Бе, погледнете се, бе! До теб! След такива критики аз бих потънал в дън, яка. И тъй като младият човек мълчеше, съседът му по място опита да замаже положението. Не е ли го срам да излезе с 13 яки, бе? Бе, погледнете се, бе! До теб! Човека е прав. В технологично отношение е прав човека. Това, за което той говори по дъното на Черно море, го има във всички океани. И този принцип сега се ползва от японците за тези водородни генератори за колите. Мария, кое е общото между ризите, дъното на Черно море, японците и водородните генератори? Да не е сателитната чиния. Въпросът беше много хитрумен, много умен. Евала.